Отново ли бързаш? Остави ли време за себе си? Защо те питаме? Знаеш ли, че времето, което отнема един преглед, е точно 15 минути? И че ранната диагностика може да спаси живота ти? Помощта е сила. Стига да я потърсиш на време. Ракът на гърдата е лечим. Аз се прегледах. А ти? Прави са. Послушайте ги. Не пропускайте профилактичните прегледи. Осигурете си спокойствие и сигурност.